Стендбай! Записвай всичко, което се случи. Изпразни, покажи. Оръжието празно. Стендбай! Изпразни! Един път стреля, нали? Да, Саша. Изпразни! Покажи празно. Оръжието е празно, спусни блока, прибери в кобура, събери си оборудването. Стендбай! 27. Не бе, той ги цели над. Стендбай! Ръцете. Ще повторим. Напред оръжието. Браво, Гена! От първия път. Шутър! Are you ready? Stand by! Браво, бе! Звяр! Оръжието празно. Първо време 7:03. 7-0-3. Шутъри! Stand by! Имаме победител! Stand by! Изпразни, покажи празно. Браво на баретите! Stand by! Браво! Първия удар. Брутално! Браво, бе! След! Абе, така е. Има измама. Има оптична измама. Тия попари са на 150 метра, ама така се виждат тук. Stand by! Абсолютно. От левата страна по-парите са други. Ево, оставай, брадаре! От левата падат от шум. От страх само. Шутери, ready, stand by. Чезето, как да се чезето? Най-сетне десне се отпуша, отивам да дигам мишени. Бай! Имаме победител празно. Празно, прибери всички бюростите. Празно, показва ли? Да. Айде, дигни всичко. Shootery, are you ready? Ready. Stand by.
Имаме победител. Иво Бързил. Абе, Бързил, ти си като Иван Костов, бе, не мога да загубиш нищо, бе. Виж отзор, как изтървах и аз. Отзор. Загубили от тук да играе с Митко. Кой е? Ти. Боби. Кой е следващите? Тук не си ти победител, все още не е ясно. Да не си помислиш. Да, ами сега мога да стреляме офигенно, но не знам къде ще за какво стреляме ние, де факто. Ето като се гледа. Сега тук трябва да стреля. Усмихнете се. Трябва да гледаме насам. Да. Кой е? Ще стрелна помежду се, за да не се гледа. Бай! Макар че много ниско го удари, Вики ще играе с победителя Митко. Сега ще играе. Виктор беше по-такъв. Аз го видех. Просто казва, въпреки че си го засили. Добре. Ето! Боби може да стане втори. Боби може да стане втори, не може да стане първи. Браво, Боцка! Смени си пистолета, бе! Не съм стигнал на педал. Нещо хвата не ми е както трябва според мен. Това е невъзможно. Тия не влизат в този шибан пълни. Това е тази драма. Тегли. Get ready. Сери там, Кочо! Презареждането те забрави. Тръгна да презарежда. Ево, брада! Браво! Боби, това презарежда. Гледа, ще напада по мен. Ти се загледа в наша напада и... Are you ready? I'm ready. Stand by. Кажи, имаме победител, бе, Мариан. Няма бабо, бързо. Имаме второ място, Злати.
Така, стендбай! Вълни! Айде, злат, искам да го отнесеш. Гответе се. Shooters, are you ready? Stand by. Това как се служи тази мишена? Изпразни? Тя тръгна и се върна, мамки. Път си го направи както трябваше. Готови ли сте? Stand by. Да, бе, видях как И два пъти сте на първо място.